Hi, Константин Николов, French Throwdown, Qualifier 24.2, Intermediate Men. Toast bars. Ето тук хедстендите. 25. Less than 25. И тук 76. Добре. И роуп. Чай сега, как беше? Милко, ела тук. Гледам. Къде е? А ти си сменил таймера ли? Ето и не е ли не е от Proof Move, той е този другия. Кой тайма е, да? Така беше. Да, така е дело. Така, добре, даже може малко вляво да го изместим. Така, защото виж тук. Вижда се линията, лоста. Къде стартираш? Ние не те виждаме, бе. Добре. Айде, готов ли си? 39-3. На 10 бройки ли да ти кам? 9 остобара. Айде, готов ли си? Тук сме 3 човека, баба. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Десет. 20. 29. 30. Браво. 22 секунди. Добре, почвам. Много добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Айде, давай. Така по-спокойно. Право надолу, право нагоре. 1, браво. 2, 3, супер. 55. 10. 20. 30. Браво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, като някой хор сме. 8, 9. Минута 36. Едно. Хубаво заключвай, браво. 3, браво. 1,40, 1,50. Давай, давай. Десет. 20. 30. 2,12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2,29. Едно, 2, 3, добре. 2,47. Четвърти. 10. 20. 26, 27, 28, 29, 30. 3, 10. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Едно, две, Яко 3. Браво. 3. Пети рунд почваш. 3, 4, 7. Десет. 20. 27, 28, 29, 30. Почва да става интересно. 4, 10. Едно. Де да говориш? 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Сега напред тази серия, може би после ще се наложи да почиваш малко преди това. И ставай тогава, защото ти си добре, и тук изведнъж правиш така. Бутай силно. Едно. 2, Яко. Веднага бутай. Браво. 3. Добре. 6. 4, 4, 7. 10. 20. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Добре. Браво. Не ги броят, брои на 10. Добре. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 5, 25. Сега малко дишни и тогава. Ай, ху. Добре. Браво, бе. Дай. Само третата е трудно. Седми рунд почваш. Двайс. 30. 6 и 5 на средата си. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 23. Едно, две. Дай. Добре, бе. 8 почваш, 6-44. Десет. 20. 30. 7 и 4. Едно, две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Браво. Много си добре. Силно. Едно, Дай. две. Дай. Браво. Почваш 9 рунд. 7-42. Двайсет. 30. Нищо. 30. 8 и 4. 2 секунди, нищо не. Едно, две, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9. Сега тук внимавай, защото и на вторите вече взе да става трудно. Чуквай веднага бутай. А така. Чукваш, тръгва веднага. А така, 2. Веднага бутай, веднага. А така, добре. Почваш 10, 8.45. Десет. 20. 30. 9, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9.25. 10 работи. Ай, силно бутай. Яко! 2, добре. Бутай! Дай, добре бе. 9.45, 11. 10. 21. 30. 10 и 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Браво! Ай, имаш минута и половина. Ай, силно бутай. Силно. 1, добре бе. Дай! 2, добре. Дай. Браво бе! Почваш 12, 10, 47. 10. 21. 30. 11 и 7. Давай бързо. Принт. 1, 2, 3, 4. Браво бе! 5, 6, 7, 8, 9. Браво! 11, 23. Ай, той въжето и може би толсто бар някакъв ще направиш. Дай! 11, 32. Давай. Силно бутай. Бутай! Давай. 20 секунди. 2. Следно, бутай! 15 секунди. Хващай. Давай, газ. 13. 1. 10. 1. Край. Колко стана? Браво! На 13 рунд. И само един път къса на... Да, 10 секунди. Много добре. Браво! Хайде да джъжнете.